и няма да се случи това нещо, защото целият клас ще имат подаръци, пък аз само да стоя без подарък. Чакай бе, сине, спокойно бе. Ние с майка ти много прибързано взехме решението, съжалявам, наистина. Така го решихме, няма проблем. Дай 50 долара. Дай бе, сега майка ти даде 50 долара, ще ви си купиш каквото искаш, а пък ние сме ти подготвили един прекрасен подарък, може би PlayStation ще подарим, нали ма? PlayStation, няма да се обаждаш никъде, все пак ние са базикаме. Скъпаният телевизор. Ела тук, ей, мърсник, къде ги натвъка тия двойки, бе? Баш преди празници, края на първия срок ще остава, бе. Ти ще празнуваш Коледа долу с кошарите, нали ме разбра? Долу с кошарите ще празнуваш Коледа, никакви подаръци, никакви нови години, нищо. Тук и... Чакай, татко, аз сега влягам в стата. Как така без подарък, бе? Стига, бе, всички ти ще имат PlayStation, пак целият клас ще ме подиграва с този компютър, бе. Госпожата каза, че има една защита на Коледата на децата, аз сега ще се обаря. Ще се обаря, вие така постъпвайте с мен всеки път. Ти ще се обадиш, бе, ако искаш на арменския поп...